Здравейте всички, аз съм Амнел и това е епизод 2 на Minecraft серии, в който аз играя... също съм казал май какво точно ще игра и нека да кажа, като цяло смятам да играя UHC, Minigames, Skywars, Survival Games и всеки такива неща. И днес играем UHC Firepower в Eximus PvP сервера. Също не знам да е PvP, но е поне има UHC-та хубави. Принципно има само UHC-та за сега, мисля, че в бъдеще трябва да има и Survival Games, но да. Firepower, нека да обясня за тези от вас, които не знаят. Това е UHC, в който като щупиш цвета ти дава рандъм предмет от играта. Може да е абсолютно всичко, за което сетите, без енчантнати предмети. Мисля, че само това не може. Potion може да ти дропне. Май само енчантнати предмети може да ти дропне, но пък мисля, че може да ти дропне енчантната книга с хубав енчант. И да. Някакви хора поемат дем. Предполагам, че е Profile Damage, actually. Има много цветя наоколо, което е хубаво. Имам 4 диаманта, които ще използваме за enchantment table. Ако не намерим, но почваме с адски много желязо. Имаме 35 желязо на минута и половина. Ако имах и малко изпечена храна, за сега имаме само напечени мутани, които не ресторват много. Имаме още Diamond Ore. Дината е по-добра храна, малко или много. Също много малко май. О, изпечена храна. 5 изпечени мутана. По-добре. Не си ти, когато си гладен, you know. Мисля да се соча на ето там. И тия хора да пишат food, но първо ще отида насам. Има много цветя тук. Тия хора да пишат food damage, в принцип, просто блокират. Дали на втора за 2 минути слаш food diamond, колкото е си блокират. Това го искам за experience после. Нещо интересно съм изпуснал. Май не. Добре. Добре дошъл си. Ти също. Нямам друг чест, нали? Да, някакъв, колкото никакъв. Plastic table, нека да имаме няколко, само че не баща. Също това не е дърво. Мислях, че дървото се отказа Red Sand. Drilling stand. Drilling stand е хубаво нещо. Ако намеря Netherlord, почти убеден, че ще мога да си направя някакви полшени. Стъклото, ако искам. Също в момента ми трябва само Netherlord и може да си направя Healing Potion. Instant Health. Ще събера тези цветя и отиваме на там, където се бях запътил. Той съм забравил къде се шева това. Дира златните ябълки с сила в UHC-тата. Още изпечени мутани. Просто не мога да се заръжа, виж колко цветя има тук. Още се радвам, ако намеря Bone Meal. Имаме лук, но не знам да имаме за някакви чанти, нали? Защото в момента ми трябва само обсидиан реално. И може да си направя енчанти, там има скелет, който аз, колкото и глупаво да е, ще ръшна, защото му искам кокалите. И дах кокали. Ще попитате за какво са кокалите и ще ви отговоря, когато кокалите се правят на Bone Meal. Това не е little known fact, мисля. И с Bone Meal можете Bone Meal-вате двойни цветя. Тези Redstone блокове не са от мен. Някой играч, имаме някой играч, който е минал тук. И просто едва ли не фармите големи цветя. Сега ще ви покажа като стигна до тези болни червени цветя, както и да се казват те. Така вече имаме лапис блокове. Книги искам, само че не и сидове. Не ми трябва толкова. Сега много неща в това. По едно време почвате да се чуете. Окей, имаме обсидиан вече, което значи сигурен enchanting table. Имаме и мисля, че е достатъчно желязо за енвил, но пък нямам брони. Така че се надявам все пак да намеря енвил.
Да, ми да върнем и цветето. Какви съм те пазих. Те разтворят много. Добре. О, диамантени блокове. Найс. Добре. Също това са enchanting table, които аз защото не осъзнах, че са първия момент. Флинта е хубаво нещо да го имаме. За ако намерим пера да се направим някоя друга стреличка. Сега имаме там вече. Първите 10 минути нямам PvP, така че общо изпуснах един панталони, ако не се лъжа. Whatever. Ето как се фармят цветя. Така се изпълнил и просто ви дава цветя. Имаме 6 цветя повече. Като цяло само, че те ни дадат нещо интересно. Благодаря за диамантения меч. Някакви бутуши е по-добре от никакви. I guess. Тук има само... Това искам. Втори diamond меч ще взема да се комбинирам по-нататък. Така. Железен чест. Стрелите и златото. Панталони също нямам никакви. Злато само 3 обаче. 40 стрели не е малко. Това е сготвена риба. Да, това е сготвена риба. Каска си имам такава вече. Така, имаме 10 левела. Единственото, което ми трябва в момента, дори не ми трябва толкова много експириенс, защото имаме 36 експириенс ора. Също и дайматора не ги прави. Чувам зомби тук. Това ще изходя храната, ако го изям в момента. Така че нямам кой знае колко много, така че смятам да си пазям в овалето. Тези Iron норове не ми трябва, защото не смятам да отделям време да се печат. Колко имам такива 20, което са 2 ингата, което са 2 глистеринг мелона. Казах, че няма да печа и ще и... Фак! Първ демидж. Така. Това... Ти си заслужаваш. Мисля, че с по-малко те се внесве. Честплей. Нещо интересно. Яйцата не ми трябват. Имаме 12 минути. За 12 минути мога да направя адски много неща. Само, че нямам. Единственото, което искам в момента е анвил. Или ако не е анвил, още малко желязо, защото 45 желязо са 14 реално, като си направя анвил. Защото няма да пропусна си направя анвил. Netherlock. Глистеринг мелон. Значи директно те се хвърлим от тебе. Страва. Им ли валя да я пази? Една запалка повече за... Рози да искаш. Така, храсти с рози. Злато видях. Два пъти цветя. Ще взема някакво дърво да имам в мене. Това не е дърво. Това е дърво. Да си крафтам пръчки и такива неща. Кокошки. Имам достатъчно стрели за момент. Отиваме натам към тайгата. Или към плейнсвет. По-добре към... Не знам всъщност. Минус едно сърце съм. Нещо ми се бъде на камерата. Явно ми е било лагнало малко. Все още нямам нито енвил, нито още желязо, което... Повече лукове не ми трябват. Нямам кобър от само... И стринга, затова съм взел и кобър пиксел само за това. Добре, ще отидем към плейнсовете. Плейнсовете са по-отворен баран, което е хипер obvious. Това искам да видя точно.
Така, 10 минутки остават. О, пайло искам. Това не ми трябва. Вот, къде се прави? Оф, аз не ги си. Не мислех, че разтоват толкова много. Бе, ще изчакам още минутка навън, след което ще влезна. Смисъл, ще се спра някъде, за да енчантна. И после ще направя енвил. Аз имам една желязна дреха. Ще имам 14 желязо, което за сет ми трябва 16. Имаме някакви диаманти. Абе, да, като цяло ще се оправя. Така, не, да. Не, нищо интересно. Виждам се. О, човек, тичай. Тичай надалече. Това пера ли си? Това са пера. Фак, искам ги. Това беше много глупаво, което направих. Сега тичаме далеч от този човечец. Нямаме лопата, нито... Блок на северна. Имам ли кофа слава? Нямам кофа слава, не взех. Трябва да сменя посоката. И мисля, че ще му се измъкна много лесно, но не трябваше да чупи това цвет, защото... Искам да видя... Ох, вау, лопатата я искам. И сега ще видите защо искам лопатата. Така. Какво съм лът? Windows ли си натиснах? Сигурно така. Едно, две. Така. Хоп, добре. Сега. Много се натявам. Това е скайп. Секунда. Сега сигурно ще ми спамят, но... Какъв е живота? Сега ще ми е много трудно да успея да се направя нещата, които искам. Така се крафти тейбъл. Добре, ако сложа такова. Него мога ли да го запаля? Се надяваме, че мога да сложа едно Diamond Door тук. Така, сега. Трябва ми малко време, за да видя кое точно, как да процедираме тук нататък. Така. Нека да изхвърлим ненужните неща. Дърта не ми трябва. Не е толкова ефективно, колкото на недъра копача. Също аз имам един лава букет. Окей. Така. Да изхвърлим ненужните плани. Сега. 2, 3 блока. Сега най-опасният момент, в който може да ме чуя клонзи още е близо до мене. Така. Сега. Желязо имам 14. Диаманти имам... аз имам 35 диамант. Окей, значи се правя фул диамантен гир. Четири диаманта, тук не ми трябва. Така. Така, добре. Имаме диамантен гир, имаме лапис. Имаме общо всичко, което ни трябва в момента. Добре, Protection 1 е nice. Protection 1. Прочката аз ще взема. Иначе е хубаво да не ни стрелят. Сега да си копирам тези плани. Каската. Често ще го запазя Iron, защото ще го направя на Protection 2. Трябва
трябва да си крафтна един Protection, един Iron Chest, не може да си крафтнеш Protection Chest все още. Така, искам лъкове, поне два за сега. И ще си обединя двата Chest Plate. Така, добре. Сега, какво ми трябват, освен че ми трябват левели, трябва ми кирка, нямам. Си направя една железна кирка, защото без това нямам нещо друго желязно. И сега почваме да фармим левел. Също аз трябваше да изхъбя още левели преди да почва да фармя. Така, какво мога да си направя? Ще си направя панталони и бутуши Protection 2. Аз имам и торчове в мене. Protection. Трябва и тук Protection. Добре. Така, сега трябва ми един левел. 3 минути и 40 секунди. Меча и лука не са ми силни все още. Но и за тях ще дойде време. Каската ми Project Protection малко по-трудно ще направя две. Така, нека се направим бутушки. Protection 2, всичко освен каска, добре. Ще смеся двата лука. Така, сега. Почваме да правим следващия. Стои в момента е да успея да направя Power 3 лък и Power и Sharpness 3 меч. Че доколко ще успея. Колко ще имам време, също аз може да ми стигне времето. Мисля, че ще ми стигне все пак. Protection 3 броня няма да правя. Protection 2 мисля, че е предостатъчно. Жалко, че не успях да намеря Netherlord за полшени. Но пък това е играта. Късмет. Така. Сега. Почваме следващото. Така, нека да енчантна. Имам стринг достатъчно, само че ми трябва така пръчки. Така. Имаме 2 минути и половина. Power едно лък. Още един. Моля, благодаря. Добре, имам Power 3 лък, само нали ми трябват левелите. 5 левел ми трябват в момента да изпарна. Значи не спирам да фармя, докато не взема 5 левела. Съединя двата лъка. Не съм сигурен дали ще ми стигне експириенса за Sharpness 3 меча, но така или иначе мисля да използвам предимно 1, 2, 3. Предимно все така. Добре, имаме Sharpness в момента на книгата, което е nice. Така, мога ли да енчантне или ми трябва още един левел? Да, трябва ми още един левел. Окей, аз имам още един стак лапис. Така, минута и 20. Направо ще събера малко повече. Ще събера целият левел, който мога да изграйндя. Едва ли ще имам за Sharpness 3. Освен ако не ми излезе някаква хубава книга. Така. Добре, това е Sharpness книга. Нека да сложим... Така, добре. Сега имаме 50 секунди. Искам да видя само какво ще излезе на книгата. Power и Bane of Arthropods, окей. Така, ти не ми трябваш. Златните нъгти ги правя на ингати и ги хвърлям останалите. Стрели, това е много важно. Така, учихи. Така, нямам повече флинт и хвърляме. Така, златните ябълки задължително набавят, това го хвърляме, хвърляме, храна искам да, това, кофата слава да си я взема,
Може... Мисля, че сме готови. Имам повече ябълки, за това имам едната веднага и почвам да тичам, макар че много глупаво тръгна да тичам по средата на мапа. Не видяхте дали изписа? Ето го пипих, разбира не. Окей, този е с диамантен кил. Вижда ли ме? Виждаме. Ох, има един, аз него не. Добре, смятам да изтичам в момента, защото не е най-валято да ям ябълка в момента точно, но whatever. Дали този пич афъка? Не, размърда се. Леле, малко слаб съм. Добре. О, ти имаш... Той има... О, това е много голямо, което... Има fire aspect на меча. Но пък е на малко кръв. И е в по-добра позиция. Фак! Дени 8. На колко кръв си Дени 8? На много. Добре. Не съм най-добрия. На това и вече и по-добър съм в тези, които не е до късмет. И да, така ще се видим в следващия път в Minecraft HD, series, което ще бъде след 2 дена. И има ли смисъл да ги гледаме как се бият? Предполагам, че няма. И да, аз бях ето това, което е набучено с стрели. И да, нека си покажа, да си кажем чао. Да, чао, да, чао. Ще ми липсвате? Не, ще се случи, ще ми липсвате. И до след 2 дена, когато отново ще има Minecraft. Чао, чао!